Добре, това ще е последното видео преди да започнем с задачите и всъщност това видео ще бъде без презентация, защото искам да ви покажа нашата препоръчителна настройка за редактор и съответно как да си тествате задачите, за да може да следвате този пример, ако не сте се занимавали преди конкретно с Python или с езици, които се пускат, които се тестват през REPL или съответно се пускат през терминал. Така че да видим за какво стана въпрос. Тук аз съм си отворил Sublime Text 3 и съм го пуснал full screen. Сега, ние препоръчваме Sublime Text 3, защото за нас има съответните качества. Доста user-friendly е, т.е. лесен е за употреба. Позволява мощно да го конфигурирате и да си го направите според нуждата, пишейки в JSON файлове и разбира се поддържа Python добре, без да ви дава цяла среда за разработка, стил PyCharm или стил IntelliJ или стил другите съответно възможни избори. Лично аз, когато показвам решения, ще ги показвам върху Sublime, за да може да бъде еднакво за всички, които използват Sublime. Иначе в ежедневната си работа използвам Vim, използвам Vim от много години и съм много по-продуктивен с Vim, но ако аз ви показвам с Vim, може да настане объркване, така че аз ще ви показвам нещата с Sublime. Вие, ако може да използвате Vim, Emax, PyCharm или каквото съответно искате, ползвайте каквото искате. Ако не знаете какво да ползвате, ползвайте каквото ние ви показваме, съответно Sublime Text 3. И една забележка съответно за Sublime. Sublime изисква лиценз. Принципно е безплатен, принципно нищо не ви кара да си купите лиценз. И просто от време на време ще ви изкарва едно прозорче, един поп-ъп, който ще казва: абе, ти използваш Sublime, може би е добра идея да си вземеш лиценз. Не е нужно да го правите в началото, просто затваряте този поп-ъп, но по някое време, ако продължите да работите и да използвате Sublime, вземете си лиценз, защото в крайна сметка това ви върши работа. Аз лично съм си взел лиценз, както може да видите, и ще използвам лицензиран Sublime през целият курс. Това е доста важно. Така. Сега, първото нещо, което трябва да направим преди да почнем да пишем код, е да си направим папка някъде в операционната система, където ще държим абсолютно всички решения за нашето време в курса програмиране Стояно Forever. Защото ако не си вкараме организация от самото начало, това означава, че ще стартираме дезорганизирани, ще допуснем голямо количество хаос в къде ни се намира кода, как го тестваме и изобщо какво се случва, докато се учите, и това просто ще ви попречи. Затова първото нещо, което аз ще направя, ще кажа File, Open Folder, и това по някакъв начин ме изпраща съответно в Sublime, но ще отида на Home на Ubuntu и ще си създам в Home папката на Ubuntu изцяло нова папка, която ще се казва Python Stoyano Forever Solutions. Ето по този начин ще кажа Create, ще кажа Open и това, което ще стане е, че Sublime ми един вид ще ми зареди тази папка, като ще виждам абсолютно всичко, което съответно е създадено в тази папка и няма да виждам нещата създадени извън тази папка. Тоест, моят фокус в Sublime ще бъде папката, в която ще държа абсолютно всичко свързано с този курс и когато правя нещо свързано с курса, аз ще влизам в тази папка и ще знам, че нещата са както трябва там. Сега, вътре в тази папка, аз ще си създам нова папка и ще кажа, примерно, трябва да напиша решение на C01, P01, ето тук долу гледаме, на първия проблем от първата концепция и вътре ще създам нов файл, който ще го сейвна като solution.py. И може да видите как вече почва да придобива някаква структура. Окей? Така, и сега да речем, че сме ви дали първа задача да напишете функция, която взима списък от неща и трябва да върне списък от единствено и само уникалните елементи, т.е. всеки елемент да се среща поведнъж. Която имплементация би изглеждала ето така. Взимаме списък от неща, връщаме списък от множество от съответните неща. Използвам две built-in функции set, за да взема уникалните елементи, защото в множеството, както знаем, всеки елемент участва поведнъж. И след това обръщам множеството в списък, за да върна обратно списък, тъй като на мен са ми дали или поне аз очаквам да ми се върне списък. Така.
Както виждате, Sublime ми прави отцветяване на Python, което е нещо, което аз искам. И сега, отивате на Preferences и отивате на Settings Syntax Specific, което ще ви отвори нов Sublime, който нов Sublime от едната страна ще бъдат дефолт настройките Preferences.Sublime Settings, от другата страна ще имате нещо, което се нарича Python.Sublime Settings, което в JSON вариант може да донапишете настройки за вашия Python. Аз този JSON ще ви го пейсна в readme-то към това видео, за да може вие да си го пейснете, но най-общо ви трябва 4 неща, даже 3. Font size 24. Ако махна font size 24, просто ще виждате вие малко по-зле, затова съм сложил font size 24, за да виждате вие малко по-добре. Тези трите неща са много специфични и важни за Python. Първата настройка, която казваме на Sublime, е Translate Tabs to Spaces True, което означава, че искам всеки път, когато натисна Tab, това нещо да се превърне в спейсове. Защо? Защото Python се пише с спейсове, където един Tab е равен на 4 спейса. Ето тук долу, ако виждате, пише го доста мъничко. И всъщност, моето лице е там в момента, сега не трябва да ми е лицето там, пише Tab Size 4. И това означава, че един таб ще бъде транслиран в съответно 4 space. Връщам си лицето. Highlight line. Това също е доста удобно. Както виждате, highlight line true просто ще ви каже кой ред аз съм маркирал съответно в момента и кой ред гледам. Това ще помогне и на вас да следите, когато правим някакво решение. Следващото, силно го препоръчвам, draw white space all. Ако това нещо го няма, ще изчезнат тези точки. Аз имам препоръчвам да си ги сложите тези точки. Защо? Защото ще ви покажа къде сте натиснали съответният space, т.е. къде имате white space, който е респективно ви участва в конструкцията на езика и участва в синтаксиса. По-лесно е да се визуализира, по-добре е да се визуализира, така че ви го препоръчвам да го оставите. И това са всички настройки. Аз това ще ви го пейсна, да може директно си го пейснете и сте готови да пишете Python. Това е наистина всичко. И остана въпросът, който е, ами как да го тестваме? Сега, за да го тестваме това нещо, ние ще пишем кода в Sublime, обаче ще тестваме през терминал, нарочно. Ако ползвате PyCharm, най-вероятно ще имате Play бутон, който ще ви пусне някакъв репл с заредената ваша програма и ще може да тествате там. Това е окей. В този курс нарочно искаме да имаме едно място, в което да пишем кода и друго място, от което да пускаме кода. Та аз сега ще си пусна терминала от Ubuntu-то. Вашия терминал може да изглежда една идея по-различно, но горе-долу ще се държи по същият начин. И аз ще се намирам в момента в Home. Ето тук е тази папка. Казвам Python с tab. Ми се дописват нещата, супер удобно е, ползвайте го. Когато нещо изчезне от терминала, натискам Ctrl-L, което означава, че се връщам обратно горе. Така, влизам в C01P01 и тук имам моят Solution PY, в който аз съответно пиша. И ако имам инсталиран и съответно нагласен Python, за сега ще го ползваме извън виртуална среда и като ви покажем за виртуалните среди, ще го ползваме в виртуална среда. Имам някакъв дефолтен Python 3, който ще ми свърши работа и аз мога просто да кажа Python Solution PY и това ще изпълни моята програма чрез Python-ският интерпретатор. И сега, ако аз се върна тук и кажа print unique elements 1, 1, 1, 2, 2, 3 и го сейвна това нещо и се върна обратно в терминала и го пусна, този принт ще ми излезе ето тук 1, 2, 3 и аз вече имам затворен цикъл на пиша нещо, сейвам, отивам в терминала, натискам стрелката нагоре, за да ми върне предната команда, Enter, получавам някакъв резултат, гледам ли е правилен и вече имам затворен цикъл на итерация, с който затворен цикъл на итерация аз мога да решавам задача. Алтернативният вариант на това е да си пуснете в папката, където се намира решението, да си пуснете Python-ският репл и да кажете from името на файла solution, import името на функцията, която искате да тествате, unique elements, импортването на нещо от Python-ски скрипт изпълнява Python-ския скрипт, както виждате, тук веднага ми се изпринти 1, 2, 3.
Обаче аз вече имам зареден в REPL-ът контекст, в Python-ския REPL контекст, имам функцията, която съм написал и мога да почна да я тествам без абсолютно никакъв проблем. И сега, ако дойда тук и направя някаква промяна, която примерно ето така, за да тествам новата промяна, трябва да затворя REPL-то като напиша exit или натисна Ctrl и D, да си пусна пак на ново REPL-то и пак на ново да си импортна така функцията. Трябва да напиша импорт, разбира се, така, и отново да тествам. Тоест, двата ми цикъла са save, излизам от REPL-то, така, save, терминал, Python, отдолу съм извикал съответната функция, тествам, или отварям REPL, from solution import unique elements и тествам в REPL-то ми. Това са ми двата начина и всъщност това ще са двата начина, които ние ще използваме през голяма част от курса. С времето ще се учим още неща, с времето ще си разширяваме инструментариума и ще ставаме по-добри, но истината е, че ви трябва Sublime. Трябва ви папка, в която да си структурирате, задължително да си структурирате и да намалите хаоса на всички решения за съответният курс, и ви трябва терминал, с който да навигирате до съответното решение, което искате да пуснете, и оттам нататък сте вие. Толкова следват задачи, следват видеа, в които ще показваме как да се решават тези задачи.